Строежът на новата сувенирна палата във Враца се очаква да стартира през пролетта. В момента текат съгласователни процедури с Министерство на културата, тъй като сградите, които заобикалят сега съществуващото здание, имат такъв статут, поясни главният архитект Чавдар Спасов. Първата част от процедурата по съгласуване с паметниците на културата мина. В момента се изготвя вече подробен устройствен план, който също трябва да се съгласува, но тъй като ние сме в контакт с една група жилищни сгради, които са така наречени ансамблов паметник на културата и се водят разговори съответно с собствениците и живущите по отношение на връзката между нашия обект и тяхната собственост. Новата сграда, която ще бъде построена, има специфични изисквания, на които трябва да отговаря. Има изготвен силуетен план, няма да надвишава етажността, която е на околните сгради, т.е. котата е 10 метра. За сравнение, сега съществуващата сувенирна палата е висока почти 4 метра, а визията и отвън е такава, че да прикрие околните съществуващи сгради. От тя сега в момента тя е един етаж, 3,60 мисля, че беше. 4, това, което виждате отвън, то е бутафория. Там са рекламните надписи, изкарата, която е. Тя е направена с оглед да се скрият калканите на оная част от вътрешната застройка, за която ви говоря сега. На онези сгради, които са обърнати на практика с фасадите към Христо Ботев. В допълнение, кметът Калин Каменов поясни, че в никакъв случай новата сграда, която ще се издигне на мястото на сувенирната палата, няма да бъде небостъргач или мол. Има конкретни изисквания към инвеститорите, с които те трябва да се съобразят. Така че и ансамблово да пасне с сградите, които са наоколо, да не е кичозно, а наистина да изглежда да паса с архитектурата на нашия град и се надяваме инвеститорите да успеят да го изпълнят. Общо 3 са инвестиционните намерения, които са заявени в община Враца за строеж на новата сувенирна палата. Сред потенциалните инвеститори е и врачанска фирма. Един от критериите, по които ще бъде избран бъдещият строител, е свързан с дела на полезна площ, която ще може да се ползва от общината. Работният проект на новата сувенирна палата ще бъде обсъден публично. Предвижда се изграждането на новия административно-търговски център да върви едновременно с основната реконструкция на централната пешеходна зона във Враца.